Основната заплата на новопостъпващ българската армия в момента е 700 лева. Докато финансовият проблем съществува, професията на военнослужащия няма да бъде привлекателна. Според началника на отбраната генерал Андрей Боцев, в момента не достигат близо 5600 души в редовете на армията ни. Затова са набелязани мерки допълнително стимулиране, като по мое предложение и с заповед на министъра имаме изготвена наредба 15, която да стимулира командирите и да получават допълнително възнаграждение за командване и управление на личния състав, който обучават. В бюджета са набелязани мерки за 19-та, 20-та, 21-та година да се вдига доходите на военнослужащите с определен процент. Според генерал Боцев, през годините са правени много грешки, които са довели до състоянието на армията в момента. Но стъпките, които се предприемат вече, са в правилната посока. Още си спомням кошмарната 2000-та година, 2001-та година, прословутата операция Воля, когато трябваше хиляди високо подготвени военнослужащи на по 16 години служба и високо квалифицирани, бяха изхвърлени на улицата и много от техниката, която в момента имаме, беше нарязана на скрап. До 4-5 години трябва да се реализират проектите за модернизация на армията ни. Ще бъдат закупени 90 бойни бронирани машини, 60 спомагателни и 8 бойни самолета.